исках да ви питам, добре, вие сега като семейство, нали, проблемите от вкъщи идват ли в студиото или не? Ние няма проблем. Ако е гробна тишина, има напрежение, което не се комуникира пред клиента. Тогава само напрежението може да се усеща в въздуха, без забележки. Да, защото при нас е било същото. Нали, докато работехме с Фиданка... Аз даже си мисля, че това е най-глупният вариант да се комбинираш с колега, който ще разбере детето, като ти е болно, нали, като са малки и всичко, то няма... Няма тая драма, нали, кой е взел повече с мен и кой... Ние реално за дестила не става да се заменяме. Ама поне, нали, да е отворено студиото, да работи и през това време другия да свърши нещо, е супер като си семейство. Нищо си от толкова време заедно и си бачкаме вече и заедно от 10 години всеки ден. 15 даш. Да, 15. Вие кога отворихте студиото? Ами 2008. 2008, първо бехме на едно друго място, после преместихме тук на пол. Уж на улицата, но пак да е малко underground, защото да няма много така наречените walk-ins, да, дето да, влизат само ти зададат два въпроса и да разбият да им. А де-факто от двамата първо ти татуираш, ти започна след това, даже помня кога. Да. В MySpace мисля, че те видях първо. Да. Първо, че и такова имаш. Как бе, MySpace беше супер. Да, верно, ти как започна? Не, са покрай, реално покрай музиката, просто ме кефеше да имам татуировки, от това се надих да се пробвам по разни приятели от компанията, нали, сещаш метал, пънк, хардкор, там, всичко гледаш ги по телевизията, Machine Head Slayer и да кефи да си, да различаваш от тълпата. Особено в Монтана. Особено в Монтана. чакай сега, в Монтана, де там Влади си беше... Да, проправил пътя вече, нали не е? Да, но много късни години си те виждаха по улиците хората, те гледат татуиран целия и те сочат с пръсти. Най-любимата ми история е генчика, станахме гаджета и го запознах с един по-възрастен приятел на нашите и той просто си подаде ръката на машина, но после му видя татуировката и просто леко си я прибава. Това е така стандартно, с самоделна машинка и още... Струйно от китара, електромоторче. Естествено. Само да няма да даваш пари за някаква истинска техника, като не знаеш дали ще се получи въобще. И в Монтана първо? Да, по разни приятели такива от компанията. Теония. После, нали, като дойдох да учи тук, разбрах там, че в Трипхаус Руди търсеше някой човек, който да смени предишния татуист. Отидох, показах му там някакви снимки, които нали са правени с фотоапарат, дълнопробно качество, извадени на друга хартия, то нищо се не вижда на тях. И така, той вика ми доведи някой татуирай го тук да видим какво ще се получи на живо и ако ставя ще взема. Помежду другото, точно този филм съм го играл и аз с Руди. Да, трябваше да татуирам в Поморие, имаше студио той. Да. И ми вика, добре човек, аз снимките и гледам, ма. Тя докара и някой сега тук и ние от Търново с едно приятелче, на стоп, след като ние нямаме пари, на стоп, при Руди, татуирам. Той Цецо Кожата работеше тогава. Да, той беше преди мен също. Штрак, татуирам и вика, сега ще след две седмици да го видим. Викаме, добре човек, ма... Аз то трябва да го държа две седмици при мен, защото той ще са като тренировката. Ще разваним че. Ми да. Ай, мен ми зависи цялото лято. Да. Нали ще работя в професионално студио аз. Ми зависи от това глупак всичко. Или то готино момчето, ние си бяхме всеки ден заедно в Търново. Накрая Штрак и си го доведах пак тук. Огледаха го. Тук наскоро пак с някой се бяхме заговорили. Постепенно се оказва, че почти всички са минали през народи и студията. Да. Е този Христо се заговорихме. Да. И чето от Поморие. Да. Поморието. Да. Че той е бил там, то даже още когато генчо, даже преди генчо. Да. Това е 2003-та. 2003-та. 2002-2003-та. Даже когато аз генчо. Ицо може би 2002-та е бил. Аз значи съм... Не, Ицо от 2000-та. Аз съм 2001-та. И после бай беше цей кожата, е след него или нещо такова. Бе доста. Да. Почти всеки е минал през Гонзо.
Аз там само съм сменял памперси на бебето в трип. Тошко, Тошко и той татуира. Тошко отърнал спавката, които са да. И той да. Беше при Руди. Така. От началото там беше, нали, като почнеш във време, така, като още се разработва, нали, те така татуировка вече ти струва нещо голямо, снимаме тук. Да, да, да. Повечето минава там за разни иероглифчета, надписчета, това. Като по-направиш клиентела, си беше доста мизерна година първите. Аз от първите татуировки е така, нали, по-мащабни, които си спомням. Някога имаше един пич от Пазарджик, Борето, ходеше да се татуира и при Качо си правеше едни портрети. Роман му прави портрет. При Смоков беше ходил за портрет. Да. Нали, ни биомеханики, да. Целия гръб. Направо гледахме и викам, моле, да, тоя парти. И беше много, много впечатляващо, но... Наистина голямо. Особено пък жени. Спомнеш ли си как първите жени, как се появих с ръкави и с някакви гърдит, които протеструват тегадияките? Да, ебата бунта. Да. Това, това беше идеята на едно време. Цялата култура по-скоро си беше бунтарско, нали? Сега вече стана доста... Сега вече е мода. Масово и малко се почва се поразмиват нещата. Е, да, но пък сега... Ето пак си ги познаваш, кои са твоите, субкултурите, кои са, си субкултурите върват, само по картинките ги. Да, защото сега едно да видиш, нали, човек татуиран, нали, благодарение на Дейвид Бекъм, който вкара всичкото това, нали, с облаци, лъв с корона и разпънат ангел. Да, един гимнастик отзад с, е така, 5 килата шаце, нали. Като го погледнеш е точно такъв, но много лоша рисунка на Уиме Лой сега. Ще му извинява Уиме Лой, ама винаги е бил лош татуист. И човек, който си прави вече традиционна татуировка, японска татуировка, авторско, комиксово, нали, всичкото това. Те се познават хората. Да, така си. Въпреки глобалното размиване. Да, пак може би най-генерално се различават хората, които имат истинска идея защо ще носят татуировка, и хората, които имат идея, че просто искат да носят татуировка. Да, да. И, нали, тук вече стилово всичките се разделяме, ама са хора, които идват с идея. При теб, мен, при всичките хора, които ще им нарисуват нещо авторско, са хора, които имат идея, ще искат да статират, а другите са. Да. Просто иска и той да има такъв ръкав. Сега си насочен повече към японско, азиатско и традиционни татуировки. Да, по-скоро как... се опитвам да как се развивам. Ти, така, ти самия към този стил, защото началото предполагам си правил всичко като нас. Аз и сега рано правя почти всичко. Просто показвам само това, което искам. За да стигна накрая до само това. Не знам, даже в началото дори не ги оценявах и не ги пробвах, нали, там първите списания, дето идваха италианските. Даже наскоро бях намерил цялата колекция купчини. И ми струваха доста странни и грозни. Но с времето тази стилизация почна много да ме кефи. Леко гротескна и плоска така странна. Аз съм по същия начин. Накрая разбрахме, че това де-факто остава за цял живот. Да, ако си постигнеш контраста и всичко. Да. Това е с изцъкването на очичките, нали, всичко с хубавия блясък. Много хубави снимки за Инстаграм и за Фейсбук стават, но сега съм малко... По-чисто. Да, малко така. Искам... татуировката ми да изглежда, как да ти го обясня, като къпа милиционер. Чисто и просто. Чисто и просто, да, аз имам още какво да цела, по-изчистен, по-упростени неща, но постоянно ги гледаш, това не вдъхновяваш се от различни хора. Малко винаги има някакво залитане на само там, отене. Напоследък даже все повече ме кефи по-традиционно изглеждащите неща. Каза, че си дошъл да учиш тук, какво... Анимационно кино, дамата
Това сме... В академията е... Не, в много български, че ме е български. Да. Но също не си ми кефиха татуирането. И постепенно, нали, и пете навлезе. Ето по-скоро, защото едно си е кино, нали? А другото да. Е татуирането си е друг вид. Е, като работа, нали, там работиш в екип, зависиш от други хора. Ако един не си свърши добре работата, страда да, целият екип. А, така си разчиташ само на себе си, какво си направил, какво си избутал, ти си... За Петя знам, още от началото ти си правиш тези неща. Да. При теб не е имало, нали... Аз искам да съм много добра и широко скроена и да правя всякакви неща, но не ми се получават. След няколко припадъка пред клиенти в опит да правя каквото и да е друго, решихме, че за имиджа на студиото е добре да се придържам към нещата, които мога, да не им ям сникерсите на хората, като се донесе, да не става лошо, защото на мен ми е става лошо. На другите им припадат клиентите, бъдето припадат татуиста. Да, така, тази трубка си я правих и на татуиста ми стана лошо и припадна. Ето, че днес разказвах на Дани, че Анел често се случва да дойде клиент и спомнеш ли с тази татуировка, как ми я прави? И да я правихте двамата с Генчо. Аз казвам, ама защото аз ревах или защото просто от, на самото чаш ще да е колаборация? Ще, ще прави един за първ път черно-бело и тя почва да се шашка в главата си и така. Почва да става лошо да... и пречернева. И... клиентката, аз съм си взела шоколад, че си бех взела, ако ми стане лошо, може ти го дам. И накрая си довърши татуировката, за да не вземе да припадна. Разбрали ли, имам по-лошо и от теб. Той стига до болница. 5 години, 5 години имам обучение, че не трябва клиентът да ми разбере, че аз не си харесвам татуировката. Да. И мен ми е супер любим, защото да. Тъй, беше, не можеш да кажеш на човека, че това не ти се получи, защото просто една черта не е успоредно перфектна. Или не можеш да му обясняш, защото човек ще го носи завинаги, ще си го обича. Никога няма да ти види твоята грешка, обаче ти да. Държиш да му кажеш. И, така, и най-любимото ми е като е някой клиент, като каже, ама нали ако не ми харесва, не ти харесва, ще ми го кажеш. Това е най-лошото, че ще ти го кажа. Ние последно време им казвам на клиентите, викам, слушай, имаш 14 дена да върнеш. Да, да сега ми ти ли хареса, да. Го гарантира. Нали, може, връщаш, оправяме всичко, няма, няма проблеми. Не, такова рекламация приемам и след касата. Не, но и сега, то и на мен ми е ставало. Някога трябваше да правя някакви биомехани в Испания, работех. Прелуша ми. Даваха ми на мен... Той мен ми прелуша, защото бех супер нервен и колегата пушеше освен и викам, да, на цигара, пък аз бех спирал цигарата. Пу-пу-пу-пу. Обърнах очите, взеха да ми дават захарчета. Цирка, ма... Ето, нали знаеш, че като се излагаш, най-добрия вариант е да го обърнеш твой плюс и да се базикаш и само си загадците си. Иначе, да, те хората така, да. Ще го разкажат. По-добре да излезе от мен. Сега, де-факто, ти си човека, който наложи всичките тези комиксови неща в България. Преди това... Не, аз не си спомням да съм виждал. Е, наложи, то аз така не че си правя моите неща. Е, да, но те, откакто ти започна да правиш комикси... Си правят комикси? Да, хората започнаха да си правят. Е, ми някакво време да ги убеда, че модно са детски татуировки. Защото, нали, до ден не ще си обидат, ти правиш детските, нали? Тъй, че аз правя детските татуировки до ден не ще. Ами... Аз реално, като започнах да правя татуировки, цялата идея не ми беше да бъда татуист, просто за мен беше една от техниките, с които мога да се изпълня някои от картинките, които си рисувам. И нали, някои са на хартия, някои са на платно, други са на татуировка. И всъщност аз, понеже не съм имала амбицията да ставам татуист в тази форма на
занаятчията, което мен реално доста ме кефи като идея, но просто някакси при мен по друг начин тръгнаха нещата. Аз си правях всякакви неща, луга, разни дизайни за тениски, през това време и от време на време татуировки. И така някакси можех да си отбирам само нещата, които наистина се чувствам спокойна, за да мога постепенно да свикна с стила и с изработката. И така стана. Не е било като някаква идея да го налагам. Просто да. То се получи някакси устойчиво, за заради да това, не че припада. Много. За да не припада. Само исках за свое добро да. И така, нали, аз начало си правих всякакви други неща. Работех си по всякакви видеоигри, анимация продължавах да правя и други неща. И постепенно, постепенно. И то някак се изчисти. Имаше един период, в който бях решил, че аз съм татуист. И бях почнал да правя чак реализъм, не, но много по-обемни, много по друг начин, по-безконтурни, по-само в цвят и така нататък, в желанието си да мога да покрия по-голяма част от аудиторията, за да имам повече работа, нали? Но не ме натоварва, не ме вдъхновява, а за мен всяка работа трябва да е така, която наистина ти носи щастие. Аз искам всеки ден да се кефа. И затова наобратно обрах пътя. Пак се върнах само към наистина неща, които изключително съм така се препознавам в тях и ми се правят и идеята на клиента ми допада. И пак си правя всякакви странични детски книжки работи, но междувременно си и татуирам. Както Деви ми каза, каквото да ти кажат, ти после една глазурка малко... Да, аз пудра. Всичко става Дисни. Всичко става детско. Всичко става детско. И за мен има работа на този свят. Както един приятел казваше някога, или с Тилян работихме и вика, не е нужно да направим всички татуировки на земята. Да, нали? Абсолютно. Не, прави си това, което ти доставя удоволствие, защото ако почнеш да мисли само за пари или за какво, ще загуби себе си, което на нас, поне всички, които сме тук, не ни е това идеята. Не искам клиента ми да си мисля, аз днес съм вторник, тя е крива, ама трябва да изкарай тия пари. Да. Искам да знае, че наистина си гора в това и си се кефа. И... Да, за съжаление, не винаги си на 100%, защото просто си човек, нали, не си машина, но ако човека отсреща знае, че ти наистина даваш най-доброто от себе си и ти самия знаеш себе си, е супер. Ето ти винаги си мъчиш да дадеш най-доброто, да. И след години вече го виждаш и знаеш, че сега можеш по-добре. Да. Естествено. Си викаш, бани, това как съм направил, но това е нормално, иначе щеш да си зацикли, ако си харесваш и това от преди 5 години. Ето, да. Хвали от миналата сенска, поне ако си харесва. Е, сега в интерес, наистина пък идвали се ми неща на мен от преди 5-6 години, 7 до 10 даже, погледам и към, и бати, какво яко съм го направил това? Към, чак, да, има. Нали, някакъв, викам, а защо не работя сега? Е, по този начин, нали, аз съм сменил. Нали, не, че ще се върна, просто ме е скефил. Нали, но сега, всички се опитваме да градим, да. Нали, да дърпаме нагоре, според което... Според мен, ако е зараснал цяло парче, някак си се старее по друг начин. И тогава наистина си казвам, да, може би сега би го решила по друг начин, но си седи готино, дед, викаш, ти изкефен, си скъп, е, какво готино ръкавче се направи така. Но има някакви неща, които обикновено, когато не ме кефи е започнато, пък сега трябва да го довърша и то вече да, много си се надградил и става голям блъсък. То не е завършено. Малко като в магистрала Тракия, докато е било завършено, последната част, трябва да почнеш да ремонтираш. И тогава си мислил, прием вълните по един начин, сега като ги виждеш, си викаш, е тук трябва, че го направя по друг. И то трябва, има нарисуване по едната вълни и викаш, как да го направя сега по същия начин, не ми харесва. Старе и викаш, сега аз правя едни други, дето няма да приличат на тема, няма да са и от новите. Нали? Нали? И така вече става. И така по някой човек може да си видиш прогреса през годините. Аз мисля, че истински за ти фенове, дете се връщат 15 години пред тебе, са си тия, където наистина се стареят с татуировките и знаят. Те много добре знаят, че това преди така си го направи, защото това е бил максимумът, да, и пак да, си ти се кефи, ти се подкрепи, ти си... Е, то нормалното е. Сега, като правихме ремонта и бях намерил купчиница с писания и нали, някакви татуировки, тогава съм викал, майко, това как са го направили, бата. И акото и сега, като ги погледаш, могат да впечатлят като преди 15 години, но... Нормално те си, че да. Се... Да, му като ми, че всеки човек при много бачка, значи всъщност толкова много се намагаш, да. Кажеш, значи има и за мен шанс в този свят, ако рисува много. Да. Не знам, аз от годините съм се опитвал, нали, по едно време бях на реализъм. Всичко, очички да се изцъкат и сега трудно, не? Аз ви казах, като дойдат при мен за реализъм и директно им казвам, ето ви телефона, ето ви човека.
Да, а мен даже всъщност в това най-ме задурмозява това, че трябва постоянно да гледаш картинката, да се мъчиш да го нали, един вид прерисуваш като... Трябва да го да прекопираш. Стане, като това нещо. А, като си правиш твой модел, то си ти е в главата и ти просто седеш и почваш да го... Е, да, ама сега бях на семинара на Спиро и ако ги решиш нещата като Спиро, защото Спиро си го решава като цвет на дама. Не, аз го казвам и, за да, себе си, да, как ми върви работа. Той тогава дори не си гледа толкова много и самата референция и много повече може на нея себе си. Да, защото той си го развил това и си го рисува един вид художническата, просто си знае къде какво затопна, къде какво петно иска да направи. По-скоро ми се получава, гледам снимките, се опитвам да... префърва едно към едно с това нещо и постоянно трябва да страхувам. Това е голяма мъка. И става малко мъка, докато дракона съм си го измислил, лепа контура и почвам с машината и натам после по-лесно, просто по-лесно ми върви. Не? С лисичката, с книжките, какво Лиска. Става? Ами Лиска, това всъщност съм аз и моето семейство, нали, Лиска да, и мета да. Лиско. Да, еми, какво става? Има три книжки, всъщност аз опитам да направя четвърта, защото междувременно ме хакнаха, прецакаха ми цялата аудитория на Лиска и сега трябва наново, защото на нея съмаха ни 15 000 последовател деца с 1000 и няма как да си продам нито изкуството, нито това, че и всичките нови алгоритми, нали, те възпират да може така, ако можеш изобщо да не достигаш до никой. Ама аз там си там, той си ми е такъв страстен проект, дето тя се правя в Инстаграм. В Инстаграм, в Фейсбук. Да, така, последвайте Лиска да си върне последователите. Нали, моля ви се. Ами, тя се намира нови хора. Аз вярвам, че някакви неща си имат път и ако се е прекъснало, значи вече имаш нужда от нова аудитория, тъй че може да е бил това пътя до там. Да, но това преди беше такова като дневник, почти всеки ден като слушаш някакви теми от деня, приемали ни какво сме правили или... Да, приемали какво сме комеми, не, някакви неща като дневник беше, като... Примерно издирват Боян Петров или почина или кой си. Да. Стоянка Мутафа, примерно. Не, така. И той е стигал до хора, защото тогава е било такова ежедневно и е имало смисъл. А сега и да ги кача всички тия нещата, просто си останали в историята. И... Не са нещото от деня, няма смисъл да ги качва назад на всичките просто. Ма е, както продължим, ни се развива стила с татуировката, така и Лиска си достига до нови хора. Тъй, че нови ще дойдат. Видях, че беше правила и то семинар ли за рисуване беше или... То беше курс към Богодом. Всъщност те сега малко си смениха така концепцията, но като цяло местенце за разни артистични хора правяха курсове на различни теми и бях направила една цветни техники и една стилизация на женска фигура ме бяха поканали. Доста готино се получи, защото в мъничка група 6-8 човека, много беше готино. За сега няма да правя. Промених си малко концепцията, нещата там. Ще видя как ще се развият, но имам някаква идея евентуално да си направя тук, затова си направих така ремонт, че на другата стая да си направя някакво по-скромно формат, че примерно трима човека да си рисуват при мен или нещо подобно. Така че го мисля като вариант, защото нали, заради ръката и по-малко татуирам и се опитвам да си намеря и някакви други алтернативни подходи към рисуване, да не бягам твърде далече от... На таблет... Така, аз поне тук, доколкото се въртим вече няколко часа в студиото, таблет не видях. Не работя аз на таблет, имаме всъщност един семейен, защото и момичетата рисуват и ние... Нямам... Всъщност за някакви стикери, така неща е доста удобно, или визитки, защото може да си оформиш, но като цяло много ми е труден подходът. С таблета не ми се личи изобщо артистичността, аз не се разпознавам. Работя сега по един проект на таблет, но като цяло не е моето. И аз горе-долу по същия начин опитвам, а нещо не мога да усетя тази химикалка, ми се парзаля по това. И виждам някакви колеги в Инстаграм, го докарват почти като...
Явно си има някакъв чалун. Да, но... Като електронната цигара, като решиш да спираш пушенето и минаш на електронна цигара, аз за това за сега гледам да не спирам рисуването и не съм минала на таблет. Да, аз нали, няколко пъти и в други видеа съм казал, че това вече ми не бива малко като на цветята изкуствени, гаджето гумено. Не. Ама някои хора доста неща, може би, е лесно, нали, така като подход, явно доста по-продуктивно. Бе. Абе, ако може да го правя да изглежда както искам, сигурно ще да го ползвам. Аз за първи път пипнах, Гошето, Карма Кич ни беше на гости и той момчето си извади таблетчето, там рисуваше нещо и аз да му покажа, хванах. Щех да пробия и таблета. Не е толкова трудно като му свикнеш. Аз преди като съм рисувал такъв графичен таблет, който е доста по-трудно, защото не гледаш там, да, как рисуваш тук. Този си е доста интуитивен. Аз някакви неща успявам да си рисувам на него. Просто самата аз не съм вложила времето, което съм вложила в другите техники, за да има резултата, който ми е нужен. Не? Защото ти като татуираш от 20 години, ако толкова вложиш в дигитално рисуване, ще си бок, ама. Да. Ама реално нямам времето те първа и това да. Но виждаш вече какво се случва и с AI, и с всичките неща, тъй че в един момент, може би всички ще трябва да се превключим и да се възползваме от някакви неща, които биха помогнали, но пък аз в друг сега... момент може би хората да се кефат точно. Аз за сега наистина няма нуждата да ги използвам, защото не мисля, че са ми от помощ. Ако биха били средство, което да ми облегчи някаква работа, що не? Да, за... всеки си използва. Както каза, за стикери, и да, за дизайните, да, за дрехите, да, нали, ние, които да правим, смятам, че ще е доста полезно, защото да не може да печата си става по-яко с мозги. Ма питай аз какво правя. Колко чубански всичко се отцветява, направо докато ги направят тия дизайни. Да, и сканираш, и отворо обработваш и ужасно. Да. То пак си му трябва някаква дигитална обработка. Да. И ако можеш направо си го направиш така. Но пък за рисуването, не знам, свикнал съм, нали, моливчето, оризовите харти и истика много... Ма, ако се замисли, ние го правим същото, ама на паус. New layer. Да? Драскаш маркера, слагаш new layer, паус. Да. Следваш layer. И така, докато изчистиш цялата концепция. Ама, примерно, аз на Вики на Луиса Кефа, Фоксито, тя си рисува изцяло дигитално дизайните за татуировки. Да, за нея видях. Толкова чисто и толкова яко и стават. И наистина за това, което тя има като крайна цел, е супер способ. Тъй, че, нали... Не мисля, че си толкова яки, защото използвам компютър. Не. Баба ми. То с това не го рисува компютъра, не го рисуваш ти. Не мисля, че... Не, то се вижда, когато нали, е авторско и човека е започнал от нулата, а не сега има една камара клипчета такива. Хоп, един човек, нали, поне това, което виждам в Instagram, един човек там направят го по-софт, очертаят нещо, друго взимат, слагат. Да. Так. И вика, мой дизайн е. Кое беше твоя от дизайна, само не разбрах само къде ги... Да, нареди си ги. Да, нареди ги, не хубаво. Различни... Те дори в последно време... Данка, кой беше? Майк Чембърс ли продаваше? Майк Чембърс продава цял сет. Листенца, цветенца, всичко. Да, и просто взимаш и си ги сглобяваш. Постоянно ми излизат такива реклами в Инстаграм. Не знам на вас. Но... Свалете си еди кое си приложение за таблета, даже и за traditional вече ти предлагат. С лястовичка, флакче, розичка, ти си ги нареди. Ама да почнах и клиента да ми изпращат дигитално откива AI генерирано изображение на това, което после ще идва статуира при мен. Така, за какво съм цялата работа, ако ти ми донесеш това с такъв фон и с това комбинация, нали, моята, за мен не е в помощ, те смятат, че така ми помагат, защото ще ми, по-лесно ще ми обяснат какво искат, но тъпото е, че аз вярвам, че след като вече веднъж се фиксира на някакво изображение, аз каквото и да ти нарисувам, ти почва да го сравняваш с него. А то креативността при мен и това да те изненадам с моя стил, аз да си го измисля, не да ми кажеш, ще е налево и от тук надесно и отгоре. Нали, ти не си дизайнер, който да ми обясниш как си направя композицията и ме блокира мен, това не ми помага. Като ми носят вече готови неща. Да, и аз имах няколко такива случаи, носят ги така генерирани. От това ли знаеш как си генерира супер много деталчета, малко реалистични, въпреки че дори е сложено върху кожа и даже и зачервяване отстрано мога направо. И аз такъв почвам се подвеждам сега, сигурно ще иска по-реалистично, по-така да е.
Накрая вика, ме, майната му ще го нарисувам, как аз си знам, човек, що ме решил, че ще го котирам и да, ще го приме, и го направих съвсем изчистено, той си с кефи и си го направи, не беше нищо общо с нали, това генерираме изображение. Да, те ние при нас, примерно, имахме един приятел Илко, идва някога и казва, искам, вика, никой фишове да ми направиш, така, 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 обяснява. И аз съвсем честно си му казах, викам, добре, ти ми го обясни, аз накрая си направя, каквото съм решил. Да, да, или мина там известно време, завърших му ръкава и викам, как е, харесва ли ти? Вика, супер е, направи си каквото си искаш. Да прави си какво си искаш, но ме кефи повече. Да, да. Като май важното беше ти да си го харесваш. Ами доста е важно и аз да го харесвам реално. Естествено. Е, иначе какво беше? Ама като се тръгнеш, не казвай, че съм. Да, да, да. Дали ще го направим всичко както кажеш така. Лъва с короната, с синьото око или червено око, там зависимост на лески лице се кае. И няма проблем само на дете, казваш, че от мен. Трябва, може би, да свикнем малко с тези... С новите неща и с новите. Ако ще са ни от помощ, няма смисъл да се измисляме, да се самосаботираме. Да, той на... Гледахме един подкаст, ние на... На Филип Лио беше подкаста. Да, и аз го гледах. Където казваше, че вече му е много интересно, преди е можел да разбере татуиста колко е добър, като му види постера. Mm-hmm. Да. А сега вика, виждаш някакъв страхотен постер и татуиста работи с лошо. Или ти не можеш да разбереш там правилно, тук има друго как. Да, ма дори сега като спомена него и аз го гледах. Та дори и той за таблет викаше, и аз се учеса да рисувам на таблет, вика и бях изпратил на един клиент и той му се разсърдил, че не очаквал от такава звезда да му рисува на таблет. Искал си да му рисува нещо на хартия. Някак си аз още не мога да го прибавя, да, нали? Осъществявам просто нов вид боички. Да. Ако може ги ползваш. Бе, дете се вика, използвали сме това. Абе, нали и така не се получава. Ми, то може би с годините сега, предполагам, че който си идва при теб, знае горе-долу какво ще получи. Да. Къде си говорихме одеве, че си започнал да си изчистваш вече малко повече дизайните, пък нали, танката, къде ви казваш, направо се чудя някои хора как сядат при мен, нали, вика, аз го гледам, вика, аз не мога разбера какво си нарисува този човек. Как? Тук ще е това така, да. Къде тоня ден Антонио ми вика, добре де, ма тук сега как ще изглежда отвътре? Викам, дай да знам как ще изглежда, бе. Като го направим, ще разберем. Като почне, ще ми тръгне. Аз примерно, понеже много време мисля преди да почна да го правя дизайн агент, мисленото минава през много слоеве. Аз някакси го мисля, почвам да го рисувам и обикновено едно изчистване имам. Горе-долу, повече някакси ми се случва композицията в главата. И като дойде клиент, аз наистина блокирам, защото не знам как да му го покажа какво ще. И то буквално изглежда някакво супер елементарно тъпо пиле тука и две листа и после то няма нищо общо с това, което ще му покажем. Дори не мога така, както вас прямо спрете скицата върху човека с маркера и с някакво фрихенче, горе-долу да придобие нула. Докато не дойде, изобщо няма идея какво се случва. Сега. Примерно, моето мислене е точно това. Да. Сега, нали, като съм работил, нали, в Западна Европа, хората влизаха в студиото, имахме се рецепционист и каже, искам да се татуирам, имаш ли идея? Не, нямам идея. Имаш 5 артиста, 5 портфолия, този работи така, този така, този така, този така. Искам, ето този ми харесва, назначават му, нали, среща за консултация, за рисуване или за каквото и да е там. Вече те си говорят. И така човека вече знае с кой и какво да очаква. Да. Сега вече, нали, нямаме ги тези портфолия, като влезеш да кажеш. Сега го имаш сега, онлайн. Имаш онлайн. Той си е преценил преди да дойде. Не, преди да дойде, той вече вижда. Да, така че пак, що ме дошъл. Значи при тебе, значи знае какво да очаква. Ма не, наистина така и негова отговорност, и на клиента, да си го хареса накрая. Защото в крайна сметка, но ти ще приемаш пред джапани за реализъм и после то не ми стана реалистично. Е, да бе, сериозен ли си? Тази култура, нали, малко още
сега последните години доста грамотни хора. Защото вече виж колко много има. Мисля, дори като всеки един от стиловете има супер много аспекти вътре, които се доразвиха. Различни. Примерно дори в едно време в цветните татуировки. Колко хора правеха цветно? И после вече има цветен реализъм, цветно анимационно, ма по-new traditional, ма по-new school, ма по, нали, вече си станаха има сигурно 15 супер добри цветно фотошти в България. Фоти души сака. Да, да, да. Сега вече... нямаше да взема от първо до 17-то място на Тато Фест. И да ме паннат. Да, да. Ей, с тия награди по тия фестивали направо е... Да не ги коментирам. Тия неща. Да, много... Хората си мислят, нали, че... Аз ще кажа само едно нещо. Докара много... Не са се сетили, че само България е България Tattoo Competition. Насякъде са шоу, експо, фестивал и всичко друго за забавата и за фиестата. Само тук са на състезания. И се обиждат хората. Като не печелат. Това е тъжно. Много, аз даже... Ти, нали, беше жури миналата година. И по-миналата. Мисля, че тази година вече няма да се... То, ами, който то... е минал един път. Не, то обидното е за цялата организация и труда, който хвърлят хората, защото се справят на блестящо ниво, според мен. Не мисля, че нашия фестивал по никакъв начин куца в сравнение с който и да е фестивал като организация, като отношение, като сърце, което влага, и после се разваля целия послевкус. Едно хранене. Както Facebook, беше казал, един от най-хубавата манджа е толкова да сложиш, да, нали, от онова и цялата манджа замина. Да, е и най-таковата, нали, аз като жури, идваха 2-3 момчета имало, които идва и вика, добре, какво ти не харесва в моята работа? И аз им го казвам, да, за твоята работа така, така, да, така. Да, смятам, че... Честното. Нали, като дойде някой да ме пита, да, обаче после в Фейсбук, в Инстаграм, да ми пишат хора, нали, че него искал да го оценяват някой, дето правил реализъм, да, и аз не мога да позная коя тази татуировка, защото има толкова обработени снимки, да. Такова нещо, че викам, аз този човек не е участвал. Да. И изведнъж поглеждам, видях, викам, майко, сега моля, извинявайте, ама... Да. Аз не оценявам снимките в Инстаграм, нали? Аз оценявам това, което съм видял. Това, че не го правиш точно, това е, че не си го гледал 20 години, 30. Тя композицията си е композиция. Контрастът си е контраст. Цвета си е цвят, линията си е линия, нали? По-миналата година така бех почнал да се храна във Фейсбука и... Примерно тогава Куршума беше жюри, почнаха да го нападат и да. Пичове, вие като си направите контраста като неговия, тогава му сипвайте. Той човека прави там някаква татуировка, те разчита само на бело да изкара нещо, иначе като изчезне белото, ще е всичко сиво, ама седнал да сипва на жюрито, че нищо не му разбирали от... Не, това... този опит за мерене на пишки, нали, всеки път го казваме. Няма нужда от това. Ние дори тази година аз работих, направих една татуировка, Дани изобщо не работи. Миналата година беше обратното. Ние отиваме там, за да може да се видим с хората. Защото като отида и два дни съм записал клиенти 10 часа, ти за какво си отишъл там? Знаеш ли, аз... Ето, реално това е идеята, според мен. За мен пък, защо е обидно, че примерно заради цялото това нещо, което настана с Tattoo фестивала, не може да участвам, така да се каже. Нали, то реално никой не ми е забранил, но при всичкото това плюне толкова много години по мен, нали, си представяш с какъв кеф ще да участвам. И за това, че аз примерно също съм направила през тази година ръкави, кръчоли, гърбове. Това не е такава снимчица, да викаш ти обработена във Фейсбук. Аз наистина искам да си я покажа сред хората. И аз също имам правото да отида там и да си рекламирам моя бизнес. Да. Защото аз все още имам нужда от нови клиенти, които да идват да статуирам моя стил, да си го фестивалствам, афиширам и който както ще да го разбира. Цялата тази обида. Ако има вариант, прямо като в това нещо върви като дефиле, аз съм окей. Мен не ми трябва табелки. Мен ми трябва да се вия с хората и ти хора, които уважавам, да видите какво съм направил и аз през тази година. Това е за мен идеята на този фестивал, да се събрат. Да, и си ги изкоментирате. Да, артистично. Да, между това не е нужно. А просто някой да те оцени и каже, и има 74 категории с по 3 награди и с 6 поощрителни, пак има сърдити. Нали? То се видя, че така върват нещата. Така, затова се шегувам, че тук е България Tattoo Competition, защото тук всички са състезанието и се сърдат.
Защото не знам кои си мерят пишките, ама вече се оказа, че и ние жените имаме пишки, защото и ние им ги дразниме. Да. Тъй, че, нали... Жалко, защото наистина момчетата супер да, много се стараят. Да, това беше една от причините аз да реша, че повече няма да участвам, защото уважавам тия хора, уважавам труда им и ако наистина пък толкова ще им е зле за репутацията, всяка една година ще се слуша как Петя си е купила наградите, платила и какво ли не чух, какво ли не чух. Даже едната година, където беше жури, не участвам, викам, защото тази година даже мога да кажа, че спа из журито. Така че, нали, реших, че е по-добре изобщо да участвам тази корен. Е, че миналата година при нас го имаше, бе. Аз специално казах, ще съм жури тази година при едно условие. Аз да не журирам на traditional татуировки. Да. Да, защото после пак ще снима. Да. А то, и аз не журирах. Аз бях клиент, да, който се яви и Тео Милев беше журито. Да. Да ни спечели. Ето, журито си дава на него. Абе, кай го е хора. Как журито си дава на него? Павката се опита да им обясните, започнаха да спорят с Павел. И викам, като тръгнеш да спориш с Павел и с Роман. Шегувам в Евиен, където ходя и участвам. Там, нали, всички правят само анимационно. Джейми Рис, който е велик, нали, тука. Целият ми олтар негов. Баща му от тази година беше право наградите. Просто защото този човек е артист и са го покани да направи статуетките. Джейми Рис взе награда от на баща си статуетките. Дали Джейми Рис има нужда да си има една от неговите статуетки или просто е толкова добър, че очевидно защо печели? Дали тати му е дал наградата? Не, това е... Но да. Тъжно е, защото наистина арт момента така се измива според мен. Аз тази година, нали, като жури, другото, което бях поискал, моите клиенти, които съм правил японско, да се явят, никой не участваше. Е, точно това излязаха, е. Точно, нали, това е, което аз искам. Искам Роман да си покажа хората, без изобщо да ми дават табелка. Роман човека вика, бе, това вика, чакай, викам, не дей, това не влиза в компетиция. Що, викам, това е мойо. А, така ли? Минавай, да, нали, румънеца, да, който, да, беше, и на него момчето му казвам, не бе, това е мое сега. Да. Не, да. Нали, важното е да се покаже, да, точно го види. Точно това е, ти искаш също да си покажеш работа, защо да не си я показвам. Нали не смяташ, че Стилян Смоков има нужда от първа награда? Да. И да го оценява. Аз, Роман, да оценяваме Стилян Смоков, извинявай, човек, съм то. Малко смешно, нали, звучи. Еми... Не, работата е само да се мине, да се покажем. Да си покажем, да си видим нещата. Нали, тъжно, хубавото тази година, че Роман беше дошъл. Да. Нали, той пък нямаше негове. Да. Нали, хубавото беше това. Имам желание сега, примерно, и Тарлио, ако си дойде. Да. Нали, друго голямо име, което го няма от години в България. А мен най-смешното им беше, ма защо дадохте награда на Петя, то си речи, че е нейно. Абе, нали, уж за това се борим всички, да си речи, че е наше. И все едно на Катя да не мога да го разбера. И ти ми викаш... Да, след ти го виждаш, го познаваш, като не излезе още на сцената, знаеш кой го е прави. По-миналата година имаше един такъв случай, нали, дето... Дето беше спечелил без да участва. Да. Имаше го, да. Нали, това пък е вече съвсем различно. Това е друга тема на етика. Да. Нали, но естествено, че се познават работите. И, нали, това е борбата на всеки да е артист. По принцип това трябва да, не кой колко хубаво прекопирал. Да. Защото сега... Знаеш ли какво казва Дат, който е организатор на Евиен? Аз казвам винаги кой е човека и кой е татуиста. Нали, като го презентира, защото вика, то е ясно, че тия, които са най-големите имена, всички ще разберат, че са те, да, като излезе клиента. Но нека да и другите да се чуят, защото други хора ще харесат тяхната работа и така ще се запознаят с на този артист работата. Тъй, че то там дори не е скрито, разбираш, то няма... Само в България скрито. Да. Само тук се мъча да е. Винаги хората се опитват, вижте, цялата организация се опитва да завъртат така, че колкото се може да е по-чисто цялото нещо, колкото може да не се разсърди, и то винаги има някой сърди. Всяка една. Тая година просто седяха така с пуканките, бях си ги напукала и никакъв цирк. Аз съм много разочарована.
А, обаче, аз какво не ходя, ако организатор на Еви, просто като има такива циркиджи и просто ми казвам, съжалявам, пич, другата година участвай, що ми разваляш настроението на конвенцията и шоуто. Няма категория. Хората си го питат, къде да се запиша за Best of Show? Няма нужда да се запишеш, аз страшан кой е Best of Show. Ама аз искам, като искаш да запиша Best of Day. И те накрая на фестивала казва, тая година той е като за общи заслуги. Да, просто да, който ме наблюдава работа, работа, кефите си и така нататък. И нали просто вика на сцената и ти дава една табелка, която е една табелка. В смисъл, да, много е яка, велико е, че имаш Best of Show. В 2019 имам снимки, на които около 3 минути се опитвам да осъзная цялото това нещо, че ми се случва, защото си е престижно и е готино, супер. Обаче то е една табелка, в смисъл. Тя може ти да дадат и може да ти дадат. Да. Ти какво после другите до година си правиш грозни татуировки, защото не си взел табелката, не? Защото си сърдит на всички. Нали, на края на играта е днес ти да си доволен от работата си и клиента да си тръгне щастлив. Естествено. Табелки, не табелки. Да. Никой няма да ти гледа табелките сега, нали? Пък ако някой, който задължително гледа табелките, да. Той не е мой човек. Да. Нали, не е човека, който аз да татуирам. Ти ме оценяваш. Той, по това ще... Аз почнах на някакви от най-старите награди и си рамкирам картини. Имам нужда от място и имам нужда от това. От табелки нямам нужда, тъй че никой не ми ги брои по стената и почнахме и си рамкираме разни картини. Там има една редица от старите фестивали, дето долу има първо, второ, 16-то място се та. Не бе, отгоре има хубави картинки са. Точно това е всичките тези фестивали, да отидеш, нали, отдеве където си говорихме. Верно, вече е много трудно с всички тези фестивали, защото разходите са голями. Където ходим, почти не можеш да си върнеш парите. И сега всичките сме, нали, с деца, семейства, изведнъж една загуба на 1500-2000 евро. Си идва... Да, сериозно, нали? Само за да си отидеш там да се видиш с някой. Нали, но от друга страна отиваш и се вижда с хора, с които няма шанс те да дойдат в България. Нали, дори в България колко пъти с вас не съм се виждал от много години. Да. Нали, дори с Веждини, Сайдън, те са във Варна, аз съм в Пловдив. Кога ще се видим? Да, фестивалът беше готино място, на което да се съберат всички ти хора, да пият по бира и да си поприказват. Да. И затова е сега и за Гърция, където идват хора от Америка. Да, особено ти имаш народните, защото се запознаеш с това, своите поканата там. Поканата, виждаш... Ти не ги каниш тук, ще отнема смисъл. Ей, сега може да си направиш остатък. Доста от яките ме питат да дойдат участват на България. Ние тази година сме решили да докараме един испанец. А да видим. Той, защото миналата година ние като участвахме, що не казахте, вика, щях да дойда? Не е Виктор Чил. Не. Защото се чух, нали, за него. Той беше писал, нали, къде искате да участвам и някакви така. Аз му писах и той вика, добре, чакай, имам го в предвид. Да. Вика, обаче искам да видя другите неща, тъй че... Да, но то ще е готово, не дойдат да... И да направят нещо, нали, да си изкарат билетите, спането и нещата. А пък тук много хора още очакват, че там ще ги татуират. Да, ще ги татуират без пари. Тогашната фестивал ще е без пари, само за да участват в конкурса. Като си пусна, участвам еди къде си на фестивал, ако има някой нужда да се запише, ми пишат българи да ги заведа да ги татуирам там без пари. Да. Аз ако имаш нужда, ще дойда с тебе. Сигурно да ти платя и билета. Чужници, не знам. Да дойдат един път, дали ще повторят. Има достатъчно... Бе, идваха, имаше едни испанци сега и бяха доволни хората. Които, нали, примерно не са някакви супер звездите, ще дойдат, ще си бачкат, си имат работа. Не бе чак толкова според мен. Даже примерно едно макеф и някакви мои клиенти, които предимно съм си татуирала примерно с неща, ми казват, ей, тази година видях, че на експото ще дойде, еди кой си ще си направи татуировка при него. За мен това е супер яко, защото това е идеята на тия хора да дойдат. Някакви да си направиш при някой друг, дето не ти от града. Примерно си дойдеш и другата седмица. Да запълниш колекцията. Да. По-миналата година Делия Вико беше, нали, видях доста хора отидаха, да. Татуираха, което е супер ценно. Татуировка в Делия Вико.
един от съвременните топ артисти на калиграфия. Да. Абсолютно. Което е хубаво, хубаво, че идва тази година. Имаше от Кипър, от Гърция. Преди от Гърция идваха тези, как се казваше този, къде се купихме флашове? Ексо. Аз като им гледам, нали, така като ги представят чужденците, имат доста свежи неща. Сега може да са някакви, кой знае какви имена, но като цяло имаше доста кадърни хора, които... Просто аз до голяма степен и като повече време си в една среда и след едно новите хора, които излизат, трябва да те впечатлят, за да ги запомниш. Следно ти си винаги си свикнал да гледаш тия, които са преди тебе. Нали, някакси. И всъщност много от имената просто не ги знаех, иначе са си много кадърни хора. И тук от България ме предвид. Като гледах представянето, нали, на артистите, имаше много яки, които ги последвах, които просто не съм предполагал, че ще работя в някакви други градове, не ги познавам, не съм ги меркала. Бе, всяка година... Ценно си е като цяло, като това да съществува според. Излизат нови и много интересни. Mm-hmm. Аз, примерно, даже Петю тая година ми вика, добре да е, ще видиш ли нещо, което да не си виждал? Викам, съмнявам се, човек. Викам, вече ги следа почти всичките, надали. Так, е това момче, Карма Кич. Много хубав, много добър рисувач. Момчето татуира отскоро. Да. Много хубави рисунки. Викам, да. Да, той скаш. Да, Георги. Да. Георги. Да. Да, такива много... изчистено. Да. Възражиклия за това. Да. Има хора, или има българи, които не се знаят в България, че тези хора съществуват. Да. Има едно момче в Гърция, работи с той Джънкс. Пак пазарджиклия. Традишнъл. Много добър. Да, знаеш, за първ път го чувам. Много добър традишнъл. Но този човек... Дани, пак пазарджиклия. Дани, ние... Броихме някога. Васил Червенков. Червения, той е в Германия и той на фестивал мисля, че не е излизал тук. Той над 10 години е в Германия вече. Да. Работи си там. По-миналата година не гостува, но той си не е идвал от тогава. И точно за това казах, че ще е хубаво да почнат да си идват такива. Да. Нали? Да. Е, такива хора, както казах, Тарло ми е мечта да го видя тук. Ако може да дойде... Навивай го! Не, ние не сме се виждали от много години с него, затова щяхме да му ходим на гости преди 2 години, но там малко не станаха нещата. Еми, само видите да снимате една серия и там. То ще би било интересно на Браунца. От някой трябва ви носи куфар и аз. Има много, много интересни. Аз, примерно, с реализмите не ги знаех. Да. А има доста добри реалисти в България. Особено черно-бяло, направо пръскат някакви хора. Черно-бяло, аз си мисля, че ако искаш, така, всички, които ни гледат, ако искате да спечелите първо место на черно-бяло, Ice Cube. Ice Cube, правиш Ice Cube, гаранция. Няколко години подред. правиш рапър и моментално. Ще да прозвучи расистко, просто ще да кажа, че няма да е черно, бяло, ще е само черно. Той платното е бяло. Фона е бяло. Но наистина и по-миналата година едно момче от Бургас излезна с 2 кръчола рапъри. Убийствени. Яко. Стоях, гледай ги, викам, бе, къде е този звяр, бе, аз то... никога не съм го виждал. Да. Нали, остави, не беше и отбелязан никъде. Да. Ми тръгнах, търсал от тук, от там, кой се е харесал, кой се е спил, намери го. Да. Виктор ли беше? А, да, Виктор. Да, от Бургас, едно момченце, много добро. Да, наистина, адски добро. Тази година, пак с рапър на първо место, беше едно момче от Стара Загора. Желю ли, Штерю ли... Пак много добър. Стара Загора. От Стара Загора, мисля, че беше. Намери го след това да го последвам и него. Да. Много добро. Изчистено, черното сложено. Да. Наистина, имаше. Да, даже не да си говорихме на събитието там на инсайда с някой, не си спомня с кой. Дарвите ли се сметка за толкова малка държава има супер много, супер добри артисти?
според мен, доста, да. доста. Силна конкуренция. Силна конкуренция. Не, имам причи, да, защото пръснати, нали, само една прага, да, като я изброиме. Те, и направо, да, е пълно с супер добри български. Прага, Прага имаше по-добри български татуисти, отколко цялата България. Е, това със сигурност. Да. Те и трима там са достатъчни, другите да си прибереме поичките. Ама изобщо, нали, като се замислиш колко много... Има и предвид, че още говоря за 2000-та, там 2001-та и 2002-та, Светлю, Светляка от Варна, работеше в Мао и Кати. Нали, едно от най-великите студия в Европа. И Ваша работи след него там. Да. Смоков вече бяха в Италия и бяха имена. Да. Дънди, той беше в Италия, в това в Испания, работеше в ProArt в Барселона. Изведнъж викаш, майка му стара, нали, ние сме пушкали малко и всичко много... Което е доста вдъхновяващо. Според мен и сега излизат много нови яки хора, много яки артисти, и ако правилно разбираш конкуренцията и я използваш в твоя помощ, защото тя там е, за да ти бъде в помощ, ако тук работят правилно нещата, и да постоянно да се надграждаш и да се опитваш да си конкурентоспособен с моите хора, които излизат, според мен е много яко, че нови хора идват. Защото, нали, като говорим за онази, говорим за истинската татокултура, която някакви хора вярват в татуирането, кефат се, рисуват, знаят какъв стил рисуват, защото идват хора, които ми казват, мълчи ме да ме татуираш, и после ти му кажеш, какво ще правиш изобщо? Каква машина си вземеш? Контурлите трябва светли. А, той има различни стилове ли? Да, представяш си, то татуирането... Тие не ги броят. Тие не ги броят. Говорим за истинските артисти, които наистина искат да се развиват в това. Има много яки. Да, и якото е, след като ги гледам, не ми помня. Моите такива как избухват за много бързо. Има и предвид, че и техниката в момента... Да, техника и знания и всичко имаш... То направо не е оправдано в момента да си идиот начинаеш. Да. Наистина не е оправдано. Виждаме много, ходят на курсове, на специални места, получават императорски тиквите титли след това, и, но нищо не става от тях. Така че, нали, не говорим изобщо за този тип. Да не кажат, нали, че аз съм врага... Затова няма да слагаме линк отдолу. Не, но ми излезна нещо друго. Не е свързано с императорите там. Какво беше единственото лицензирано... Нещо ми излезна. Единствените лицензирани, които дават курс в България. Ето, а са ли украинци, бе? Не, друго. Тато скул нещо беше единственото. Получаваш диплома, която не важи никъде. Валидна за цяла Европа. Да, за цяла Европа. И ние ги избори по-рано, те наймат са диплома. Нали? Естествено. Само чува, че имаш. Да. Нали? Да. Отиваш при Мао и Кати и викаш, имам диплома от тебе. Тук да. Дават курсове и те са заповядай моето уче. За цяла Европа. А най... Нали, големи абсурд е, като решат да казват, че тази диплома е лицензирана за цяла Европа и важи. И ти просто отиваш в Италия и в Италия, който и татуист да отиде, е задължен да кара курс там. То си е по закон. И ти трябва да караш курс, че не можеш, лошо, не можеш да работиш в Италия. Ма те, тие която... курсове даже повечето са минимум за хигиенните ти навици. Учат ти да закони. За да ти разрешат да работиш. Не става да ежеш. Защото ето сега, примерно, нали, често се обръщат към мен някакви хора да ме питат дали имам по какъв начин да тръгнеш да ставаш татуист. Защото те питат и ти наистина нямаш решение. Ти кажеш, значи тук има няколко курса, дето не работят и ти нямаш шанс. Нали, което е тъпо, смисъл, те хората се обезнадеждават. Ама въпросът е, ти искаш, ти си рисувач и това е една от техниките, които са върнал такефи и ти искаш да се развиеш тази техника, искаш да я научиш и искаш да си купиш машина, да пробваш и като не става да дойдеш да ме питаш, веднъж какво пробах сте тази седмица, тя е тъпа и не става и аз ти кажа, направи го тогава, седи какво си, това е варианта, а не е вариант, отиваш на курс и някой ти казва, че станеш бог и ще изкараш 9000 лева. И 30 нови клиенти. И 30 нови клиенти. Всеки ден. И рекламираме на плазмата отзад. Да. Вижте, аз смятам, казвали сме го, това с 30-те нови клиента абсолютно истина. Категорично истина, защото нито един от старите няма се върне. Който веднъж е дошъл, не се връща. Тъй, че 30 нови клиента са гаранция. Нали, но... Знаете ли, всичкото това го обръщаме през шегата, но всъщност
твърде много внимание. Върнахме му много внимание, но аз искам само да последно да вметна, че всичкото това си позволих да му обърна като внимание, защото е обидно някакви хора да работят по 20 години, по 25 години, по 40 години, по не знам колко години и после да се появи някой човек, който да каже, че за 2 месеца ще направи човек като мен, защото е сишъл на курса му. Обидно е. Последната реклама беше, която ми попадна, научи за един ден всички тайни на татуирането. Извали 20 кила. Аз мисля, че е време да се пенсионираме за 20, не може да ги науча. Хората ги учат за един лошото, ден. Нали, айде, че, че има някои къде. Лошото е, че има наистина хора, които имат желание. И там ги лъжат. Другото, като изкараш един курс, добре, колкото и да е добър човека, при който да си изкарал курс, да не е за 2 дена, за 3, за 5, за 2 месеца курс, изкарваш и после какво правим? После какво правим? Това е аз като да изкарам курс за пилот Формула 1, ми никой няма да ме вземе. Независимо колко добре върта волана на пунктото. Но създаването и рекламирането на такъв продукт да си купиш създава търсене на хора, които иначе няма да стават татуисти. Това е бълване на ежегодно на стотици хора, които ще стават татуисти, а реално ще стават 10 човека тази година казваш, и ако имат желание, ще си научат как и ще станат. Тие, които са заинтересовани и са в тази култура и се кефат на цялото нещо, те така или иначе ще станат. И само трябва малко да им помогнеш или да, и да стигаме, ги подкрепиш. Стигаме до хардкор концертите, да, където ти си там с група приятели и абсолютно, те ще дадат да те да ги татуираш. Какъв е варианта да не прецакам някакви приятели? Няма вариант, който да прецакаш. Те за това сте приятели, да ги прецакаш и да ги опреш за 5 години. Естествено. Всичките сме минали по този път. Аз дори на хора, които са били покрай мен, по принцип всички са му татуирали. Имам си тук едно кръче, където всички са татуирали. Само Дани не е. Кръчето за експеримент. Не, Дани директно ми направи на ръката. Дипломната работа. Дипломната работа. Но това е начина. Няма как. Курсовете, колкото и да са добри тия курсове, те свършват. Те, как казахме, и да са добри, нали, хубаво да се, да се отсейват хората. Не просто да викаш още хора, елате да ви учат, дори защото те половината просто са някакви хора, които видяли са рекламата, а дали да станат браснар, фризьор, да правят ногти или да правят... А, не има една реклама за татуировки, сега правят татуировки тази седмица. Да. Ама после нито ногтите ще пораснат, косата ни е брадо. Нали, ние като направихме видеото точно за това, че трябва да се изкара да чиракуваш някъде, и това също е сложно, защото ние нямаме тази култура пък на чиракуване. Да. И де факто аз не знам сега колко хора са били чираци в България. Да. Нали, примерно при мен е имало двама. Да. Но те при нас не пишат да не чиракуват хора, и аз директно им казвам, че не искам. И то не за друго, а защото наистина го приемам отговорно. За да дойдеш да чиракуваш, аз приемам, че наистина трябва да науча нещо. Нямам физическото време да му отделя на човека и за мен това е заблуда да те взема да чиракуваш. Това означава аз да се възползвам от твоя, безплатно от твоя труд, ако няма да вложа и аз в теб. Защото точно и такива неща съм виждал в Западна Европа. Имаше едно момиче, казва ми, аз съм чирак вече 5 години. Ма татуираш ли? Не, чиста и от време на време. Да. Викам, ти си рубинята и заура. Да. Щом 5 години още. Нали, това вече е подигравка, разбираш ли? Не. Сега при мен идвали са хора, по принцип още първия месец почват да татуират. Но идват хора да се учат, когато аз съм сметнал, че аз мога този човек да го уча и той ще остане. Нали, с години ще работим заедно. И че има перспективата да си вложиш и твоето време в него. Да. Но наистина е трудно сега за по-младите, които искат да започнат. Но пък от друга страна няма го този проблем, който някога имахме. Искаш да си купиш материал и ти казват, ти студио ли си? Да. Не. Да. Няма. Да. Нали, машина, взимаш машина с бобини. Те даже започват с някакви машини, и да, също нямам пари си ги купя. Да. Нали, от тези старите машини, като вземеш с бобини и като тръгнеш, тя жива. Тя тича.
особено на крайник ръкохватка 22 мм. Машината отзад тежи, тя 300 грама. Къде ще направиш линия? Няма как да стане. Сега си взимаш един пен, нали, инвестираш там 1500-2000 лева, взимаш един хубав пен с картридж иглите, с всичко и то хубаво рисува такова сега. Ма то това лошо няма, нали, техники. Да. Може би на нас всъщност проблема ни е, че ние си представяме, че да си татуист е това, което сме ние. Всъщност новите хора имат нови потребности и може би ще дойдат нови татуисти, научени на курсове, които ще им вършат работа. Просто ние си го представяме точно как си се е случило цялото това нещо. С панкарията и хардкора. Но жалкото за тези, които наистина искат, имат... Да, нали? Да. И след като го изкара, той после няма къде да отиде. Да, защото реално няма потребност от това на година да се бълват 1000 нови. Да. Това като висше образование и икономист. Да, защото то това е същото. Никой не е обещал, че ако завършиш право, ще станеш добър адвокат и после трябва да се блъскаш и се доказваш. То същия начин. Или си завършил психология. Няма да ви казвам като кой. Ето го е там. Петю завърши психология, в момента е пирсър. Добър. Добър, всичко. Защото знае как да работи с хората и с психиката. Знае как да ги предразположиш. Предразположиш ли? И като влезе направо се сложи два. Е много добре да имаш симетрия. Лежи, че... Не. И да си за един пирсинг зад вас. Нали, но хубаво е, има много хубаво развитие. Просто вече се запознавам с хора, нали, такива, които са родени този век. Да. Много добри татуисти. Да. Което наистина е... Има, както Филип Лил казваше в този същия подкаст, сега е златния век на татуирането. Сега имате всичко. Да. Няма нужда да варите черното, да стане по-черно. Нали, няма нужда да запоявате игли, да си ги острите. Просто взимаш, купуваш, штрак. Ама не става и с това, дето ретрото, дето вие не знаете какво беше нашето. Ми е хубаво, тези хора не са ни длъжни. Да, нали, че че на нас не е било трудно, токът може да му е лесно, защото ти не можеш да появяш иглит, ти си починал направо на такива, ти не си истински, ти си чакай, няма дипломи. Вече и аз не искам да ни ти се появам. Абсолютно. То на цял принцип да... Че гъртаме се струна от китара. Да, не, това е голяма мъка. Майя, помниш какво беше. Първо ги връзвахме. Един ден ми отиваше да правя иглите за седмицата само. Да. Ужас. Връзваш и дни или тия магнумите и почваш с бръзарското. Да. Ще ги направиш така, после ги дозапояваш още малко. После на спицата да ги скачиш. Опаковаш всичко. Ужас. Деци беше днесъл две кутийки, 2000 игли и они ти беше питал, как за лично потреба? Това всичкото от тебе ли си го напиш? Да, лично. За фотците 2000 игли. Да. Не, въобще няма нужда от... Абсолютно, въпреки че то не е тук въпросът в това, че не мога да приеме новото. Напротив, има си много нови хора, деца си много добри. Естествено. И всичките нови неща са са в облечение, нали, на цялото това нещо. Няма лошо в това. Ние за това, ето и предишния път говорихме с Сашо, който е 97-ми, добро, колко сина ми. Да, момчето и той, и където и на таблет, където и рисува и всичко, той е от новите. Той работи с пенове, с всичко, което аз не е работено. Ти го виждаш, това момче работи. Гради си стил. Да. Развива се и си работи. Не е нужно да вари в тези старите тенджери, нали, аутоклава, който беше такъв като боб да вариш в него. Нали, няма нужда от това. Да. Но просто искаме тази култура, която е, да си я има. Да. То е уважението. Нали, много ми е любим на папката, плаката, уважавай занаята. Нали, ако може, само това. Не ми обяснявай, че е безсмислено, че ти си рисувал 20 години и другия ще го нарисува за 2 месеца. Не е така. Това е, уважавай, нали, и аз много често го казвам, защото нали, много често обичаме да се похвалиме, че нещо сме покрили, нещо сме закрили, на всичко са ни закрили. Тъщо. И на много от татуировките са ни избелели, и някои завинаги са изчезнали, други са останали, нали, няма нужда да се биме в гърдите на чистото, когато вече сме се научили, на някой на гърба, защото реално
всичките, някои ще ни закрият, някои ще ни оправят и така нататък. Но това да уважаваш, че аз преди 15 години съм започнал да правя само цветно, защото още 15 години, аре не, ама 10, преди мене са правили всичко и някога аз, когато съм се появил, някога казвам, аха, тя прави нещо различно, си направя нещо при нея, е, защото 10 години са си правили всичките други татуировки. Да. Не е като да съм излязла преди това и да кажа, знаете ли, това съм измислила нещо много ново и е много яко. И това да уважаваш тия хора, които са преди, тя, преди теб, че те са построили пътя ти и Руди, който споменахме, и всичките да. Хора, е защото те са там и това е занаята и това според мен е уважението към аз. Ви благодаря, че сте послали аз да съм по-добре една идея. Да, точно това, за да се хвалим кой какво покрил и какво поправил, ми да не работиш колко? Един месец, когато трябваше да поправяш моя работа. Да. Един месец работеше, дойде мой клиент, нали, с татуировки, вика, бе, тука, викам, колегата ще ги поправи. Ма тя това викам, нищо, той ще поправи моя работа. Да, какво да, толкова? Да, то просто... няма его и гордост и такова. Нали? Ти да си... приемаш, че всички да. Сме хора. Естествено няма... Реално бех направил една татуировка. На 18 септември ви знах, на 6 октомври за рождение си ден направих първата и примерно това беше втория клиент, дето прави, викам вече. Вече правим на шефа. Няма... Последвайте Дани за други съвети без курс как се развива в татуировка. Няма такива неща, просто не трябва да гледаме, защото съм слушал и колеги, които казват, видях на Филип или работа, какви разбити контури. Чакай, да, човек, чакай, да, чакай сега. Да. Разликата между нас и Филип Лио е като Калофер и Калифорния. Да, да, да. Да. Няма... Говорим за някаква институция голяма, нали, всичко. Хора, примерно, някога като сме започвали, нали, диви металисти, да. Нали, гледаш цели, всякакви караконджули и всички се кефехме по-обут. Какво е? По-обут. Аз съм виждал неща на по-обут. Много. Да, не ми от него. Хубава е 2000-та година. Там някакво на домашно сме си чигъртали. Аз съм виждал технически. Да. Неща на по-бут, това е с 10 класи отгоре. Това е наистина отвратителни неща. Но технически отвратително. Но този човек ни е дал такива неща. Да, бе, той беше той първите. Стил, така, стил. Такъв стил ни е дал. Нали? Той те отвори очите, че ти няма как сега. Нали? Това е като да дидеш на заведение и да чуеш Soldier-а на Purple. Сега, моят приятел Пенчо може да го свири много хубаво, ама не е същото, нали? Да. Е, аз така, примерно, си спомням Тони Чиваро и разни други, които, нали, Джеси Смит, Джимми Литлок и разни такива, дето съм така, о, ма то може като анимационна татуировка да е татуирането, то не е нужда да е череп и ужас, нали? Да, може да е нещо шарно и яко. И... Не е нужда да е по-опуца. Да, и за мен те, примерно, абсолютно ми даваха съвсем друга перспектива, че аз всъщност също мога да правя татуировки. Никой не казва, че трябва да има смърт, за да е татуировка. И всъщност, Джимми Литлок, който си следвам от едно време и му се възхищавам и имам първите му книжки и така нататък, като ме последва в Инстаграм, си бях качила стори, защото не можех да повярвам, нали? Да, след него има още много по-добри, много по-яки, на които се кефа. Ама, нали, това е някаква основата, дето всички са стъпили на нея. Аз, примерно, е такова чувство съм имал в Краков, където говорихме, нали, за конвенцията. Стоя и бачкам и права на едно момче ръката, работя и изведнъж само права така. Штрак поглеждам и гледам Робърт Ернандес. Да. И ти ли не те ти така? Седи и ма гледа и аз... И разбираш ли ти човека, който боготвориш там, нали? Винаги си го гледал с бахте уважението, изведнъж той стои и те гледа и викаш, майко... И само така и викаш... Край. Усетих само как докато татуирам и газе ми се удари в таванца. Точно като по-анимационните филми. И ушите почват. Аз така, Тони Чиваро, като се бяхме запознали, като реши, че иска си разменим и оригинали. И аз, нали, така
този ден викаш ти леко съм си поприпаднала, преживях го, не можах да му взема оригинала. Човек, ама защо не искаш? Обиждаш ме, така аз му казвам, не мога, моя оригинал е на петия, а твой е на тоне, че бари накрат да ми даде про 12 принта, защото аз така ли не се прежал? Не посмя да му взема оригинал. Защото не посмя, той ги е наредил своя красота до красота и петия ще му взема от оригиналите. И така. Хора със себе, видя ли? Да. Ти щеше два си вземеш. Да, защото те се оглеждам, само от тях не съм ги обрал. Имам и оригинал от Джейм Рис, той така, искаш да, ще искаш да си купи един мой оригинал, но вика, искаш да ти го платя или да си размениме? Естествено, че си размениме, тия пари за какво са ми? И даже в златна рамка, защото е оригинал и трябва да блести да, тук. Да си личи. Да си личи. Аз съвест нямам, като стандарък съм минал. Не, в такова нещо не е само... Минаваме. Тъй и ние, вие пак имате доста още празни места, ние нямаме къде да накачваме вече. Да, защото след ремонта не сме. Защото ремонт такова пребудисвахме преди няколко месеца и. И до тук сме стигнали с това. По-добре, свършиха рамките. Да. Някои неща са по 6 едно върху друго, да. Примерно сега си взех от Кубата 3 нови. По тех има от на кубата по-миналите и по-по-миналите и така и с други. На Стивън студиото ли гледахме от Шотландия? Тавана. Тавана и където ги качват едно върху друга. Както са, нали, две рамки, по средата пирон и върху тях друга рамка. Направо е така триизмерно всичко. Да, като ние мостовете, дете се пишат влюбените, нали, лепът после дъвка и се надписват на дъвката, ние да кажем и да. Готино такова. Хубаво е, хубаво е, когато, нали, влизаш и виждаш оригинали на, на хора, които да си виждал само в интернет. Да. Това е, това е другата част от богатството, че студията трябва да изглеждат нещо като галерии, да, нали, и да си показват хората, които работят вътре, да, да имат духа. Да. А мен даже повече предимно са на колеги неща, защото ме кефи да имам разнообразно и така по-ме вдъхновява различни стилове неща, като гледам. Аз, какво е, как е мислив и какво е рисувал. Моят си ги куба е тук. На... И самото отношение към това да оценяваш, че и много други хора са много, много и по-добри от теб и, нали, им се възхищаваш, аз някакси така го приемам, ето, като моята... Пак с тази градация е по-добри, по-лоши, те си просто всеки си... Различен стил, да, да, говорим чисто технически, различни... нали, че са добри, не стилово ясно, че, нали, много хора са различни и не може да ги оцениш на кантар. Не, ние, примерно, при нас се влиза и всичко традиционни татуировки. Сега имаме, нали, подаръци от, от много. Всякой... Много неща на Дани имаме накачени, защото той е направо... Той бълва. Каза преди малко, че на всеки сведен проект завършен. Да, всичко, всичко се рисува. На мен не ми остава толкова време. Примерно аз правя, да кажеш, 3-4 флаша на година. Да. А мен ме мързи сега. Не, аз се лъжа, мен си ме мързи, нали, но... Както каза една приятелка, да, с време е, всеки може. Да. Ние можем и без време. Нали, хубаво да имаш повече малко време за рисуване, но като татуирам цял ден, после се приготвя дизайна за следващия ден и като почне ме боли гърба и си викам, ще е тейла и татуираме. Дали да не става хижар. Е, ние сме решили, примерно след време, кръчма да си отворим. Това е велико. Ние ще направим подкаст по време на татуиране. Защото аз съм като мелница, като радио и решихме, че мога да записваме докато мелям и татуирам. То не е лошо за кръчма. Кръчмата е велико. С картините и машинките ще е някаква кръчма. Тату кръчма. Само пиене. Кръчма. Тату кръчма ще е. Даже, даже сега сме решили как трябва да ни изглежда и бармана. И всичко задължително. Бялата риска е лече. Нали... Чули? Психология. Той... Печо все още е с много бедна банкетна култура. И значи идеален за барма, за да се напие преди посетителите. По-малко. По-малко ще, ще свикне момчето. Той е от новото поколение, от този век. Нали, не, не е минал през всичките тези неща.
Просто ти ракетите. Той няма да има татуировка за 5 лева. Нали, то, ние поговорихме сега, то безмислено ви питам ти, татуировки за 10 000 лева имаш ли? Не, толкова пари. Иначе взема си ти направиш. А, или ти имаш предвид за толкова да правя, не? Не, те са 9 000 лева на месец. Йо, изключвам. Двамата, 18 бона семейно. 18 бона на месец, кога ги правите ви тези пари? Като видиш каква е снима кола, караме едва ли? Както веднъж зашивам, викат, добре, на другите хора родителите, какво работа, че имат толкова много пари? Викам, със сигурност наследват мечтата си и не са страхотни артисти, които да. Са пълни с дънки и толкова си могат. Малката ми дъщеря беше на един онлайн родителска среща и вътре имаше надъхващо видео как можеш да станеш успешен човек, ако завършиш елитна гимназия. И нали, първият пример беше истински костюмар, готин, пич, нали, юпи, няма лошо са, нали, всички са щастливи в различни форми. И защото всички искаме да сме успешни, а не и викам, не имаме скис, а ние сме в следващия кадър. И в следващия кадър, разбира се, неуспешните нещастни хора са с късни дънки, кариера на риза и седат на тротуари, пушат. с скейта и с конвърса. И Иван се обръща към мен, мама, не се обиждай, то просто няма как да се покаже в картинка. Викам, именно, няма картинка на щастлив човек и на нещастен човек. Да, неуспешен и на неуспешен. И неуспешен и на неуспешен. Тъй, че важното е накрая да се забавляваш. Както казва на Ден Гари, аз много го цитирам и много му се радвам. Най-добрият спортист е той, който най-много се забавлява. По същото и с татуистите. Да. Най-добрият татуист е той, който най-много се забавлява и си обича завинаги работата. Между другото, то рагача, като те прави, как беше? Идеално. Майчина ми лувка. По-нежна татуировка не се ми прави. Защото наистина доста мъжки така, нали, без кремче, без нищо, на прасеца, то си боли. Кремчетата са... Помощ, когато има нужда. Някой път и на мен, смисъл на мен, не върху мен, никога не съм си правил татуировки с кремчета. Мисля, че трябва да си го заслужа и си го изтърпа. Но ако клиента почне да бедства, предпочитам да се намажа, за да мога да се върша работата спокойно. Искам пак да ви благодаря. Ние също. Благодарим. Много беше готино. Не стана ултра политкоректно, но то някой трябва да ги каже нещата, някак си в този живот на мен ми се е паднало.